Anem al... Как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Увидите это? Скажи, старший. Една европейская закуска? Веднага. О-хо-хо-хо. О-хо-хо. Заповядай. Ох. Гад ты лапреглоти, Адель. Правишь се. Че се едно ме няма. Честно ли черпиш я? Доливаш чашата и с... Уиски. А моята сега е пълна само с въд. Да, Гери. Ау, Жоре, еми душа пак се скапа. Масир, ужас. Идвам. Аз не че се интересувам от слухове. Ама чух, че на нашия покрив искат да сложат клетка за GSM. Въпросът е ние дали я искаме. Здравейте, новобраци! Айде, джамбас. Айде, почерпете си сега от мене. Вчера обрах лозето. Извинявай, ма. Кой пи ракия на хапчета? Пепо, дай две малки. Е, сега. Значи това е... Абе, вие разбрахте ли, че ни турят клетка, бе? За GSM. В смисъл? Баба Цеца, нали е приятелка с Леля Пенка инкасаторката? Леля Генка има зет, който е автомонтьор. Нейният зет отпушва карбуратора на една венелина. Тая венелина има зет, който ходи за риба с доктор Генков, гинеколога. А доктор Генков
Вчера е преглеждал бившата пиарка на шефа на Телекома. Абе, знам ги аз тия клетки. На мене в Камбоджа са ми слагали чип. Кой бе? Ако правителството да ни подслушва. Ти? Да, още не си довършил псовнята и вече чукат на вратата. А, да име... Чак. Първо, нашия покрив не е готов енергийно за такова нещо. Извиняйте много, обаче този, който е строил покрива, ама халхабер си е няма от фъншуй. Кой? Вдясно от Камбоджа. Разберете го, бе. Той блок не може да издържи такава тежест. Това е фин блок, майсторска изработка. Какво искаш сега? На година да потъваме с по 3 мм. Ми сметни го, бе, за 10 000 години, значи какво? До 8 етаж. Ти от 8 нагоре нищо не купуват, бе. Е, тия ми отепа бизнеса. Аз съм на 10 етаж. Значи точно тогава ще си бъда на втория. Так му няма да плаща бе асансьор. То спах са ориен. А, бе, чампас. Втора преварка. Трамбазов. Шт. Величко. Сте. Абе, не ни шъткай, ми вземи си покрин. Срамотиите, бе, човек. Деца играят тука, бе, Величко. За науката, бе, старши. Тествам много плажно мляко. Фактор 130 плюс. 130, а? Казваш. Плюс. Специално за скандинавския пазар. За да са сигурни, че деца трябва да се пека поне по 8 часа на ден. Отговорност. А я да взема. И аз да се намажа малко. Аз си на плажа. Без шапка, никога. Знаеш кой ми е нежда фонтарелата? Ей така. Ей така. Ме не слагай много. То е силно. Абе, я ми намажи гърба. Аз ли? Сега ли? Оживе! Аз малко да почистя, нали съм си къщовница. Чудесно. Забравих да ти кажа, че тази урна е праха на господин Саркисян. Утре ще дойдат роднините да си го вземат. О, те хубаво ще дойдат, ама... Величко! Величко, ставай! Величко! Величко, ставай, бе! Величко! Величко! Айде, ставай! Величко! Ставай, че изпуснахме парите! Мими, искаш ти да избягаме някъде? Ставай, че ще изпуснем човека с клетката! Трябва ни етажната собственост. Айде, веднага да свикаш събрание. Да не ни изпревари другия блок. Добре, обаче после ще избягаме някъде само двамата. Не може ли майката да избяга? Айде, ставай! Айде! Пръст при пръста, прах при прахта. Господин Саркисян, не ми се сърдете, че ви изхвърлих. Ми те сега Софийския поклук го носят чак на морето. Там ще се реете по сините вълни и ще си казвате: ех, добре, че беше тебе нужка, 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 нужка.
тия китайски шлахове, я виж там да не е запушен. Да, да, точно. Не бе човек по-нагоре сега глупости. Е, тая слушалката сега, дигни, дигни. Ма на високо де, на високо е ли? А, така, е, така, идеално. Точно така, Геренци, точно така. А, така, ами е, това е вече. И се чуде, що ни идва. Въй, Жоре, добре, че си ти. Намокрих ли та? Ти дам пишкир. Някои мъже и фурната не мирясват. Скъпи са кооператори! Беше ни оказана голяма чест. Нашия вход бе избран за фундамент на телекомуникациите в страната. Абе, кажи им, че ще слагаме клетка за GSM-и. Стига с това, мън, мън, мън! Обичам те. Така, с парите, които ще получим, ще можем да покрием своите нужди. Е, те твоите не са малки. Да. Аз предлагам да гласуваме. Против няма. Прието, честито! Чакай! Как така честито, бе? Какво е честито? Личи си, че не си била в Камбоджа. Ма вие добре ли сте? Вие не знаете ли, че тия клетки отгоре привличат гръботевица. Че ви изпогорят и телевизори, и хладилници, а на всичко отгоре те създават и тумори. Тогава аз съм за. Но това не е най-страшното. Чрез тие клетки горе, те, значи, направо ти влизат в мозъка, бе. И почва да ти командват, да ти казват какво да правиш. Да, и ти казва, тигли кредит, и ти понеже, нали? Оп, айди те, еже после. Как се връща кредит? Много преждаете. Абе, ние ако бяхме немци, или поне малко германци, ма изобщо никога не ме ще се гласиме с тия идиотчки. Вие сте пък много назадничев. Ми така ще имаме по-добро покритие и ще могат да ме намират. Тебе пък кой те търси, бе? Ма не е само това, бе. То е облъчване, то е изригвание, то са радиации, то е целият... Тогава съм твърдо за. Абе... Само да не ми умре Индришето. Абсолютно. Чакайте, бе, хора. Удили сте. Радиацията си е радиация. Но сиренето е с пари. А ние ще получаваме 428 лева месечно. С което приходите на блока ще набъбнат на 428 лева месечно. Не приквайка ти! И той вече е облъчен, и той е. Абе, 428, добре. Обаче това са 0,9 гигахерца. Горе! Ето? Е, кво? Откъде да знам кво, бе? Просто да не кажете после, че съм ви казал. Опера от Цумпе. Е, как ти напрегна тия ден. Старши! А? Удари едно за тонус, бе. Втора преварка. Много работа, Пепо. Много. Кога разреждам тая ръки? А? Викам, разреди ми се клиентелата от клетката горе. То сега и на мен каква работа ще ми се отвори. Що бе? От клетката домашното насилие се увеличава с 6%. Айде бе. После от гама лъчите и мъжете ще почнат да фиркат повече. Е, ада нове. Освен това, ми смущава радиостанцията. Чути, нали ние слагаш батерия?
Даде, малко реши да изложа. Абе, твоето не е лесно. Не. Старши. Да. Дай една цигарка, че моето остана в огоня. Чакай, аз ви казвам. Първо, ще се измете до грамата. Какво е? Този паркет, знаеш как стане? Ей така, ще се подуй. Кво ме гледаш? После кой ще го оправя? Аз ще го оправя. Моля ви сега, който е за да гласува. Против? Мамо, седмото им дише. Въздържали се. И стига с това въздържание, без Спиридонова, с композитора скъсахте ли? Аф! Резултатът е равен, ще имаме клетка, ама друг път. В Камбоджа при равен резултат единия го убиваме. И за това съм за. Ай, стига с това твоето за, бе. Аз не мога да ви разбера, бе. Какви хора сте? На днешно време кой се отказва от доброто? Веднъж да ни изберат и вие. Дайте да не се отказваме. Днеска клетка, утре билборд, ще се видим в пари. Той и Дянков така казва. Предлагам ви тестов период. Слагаме я пробно и след един месец решаваме. Да. И умна. Веднага ще се обади. Да. Айде. Айде, кепето ни чакам кръчен. Събирай столовете. Мими! Оправи се сам! Мими! Ало, доктор Иванов ли? Здравейте! Аз съм, да. Ами, понеже за мене много често ми се чупи душа и май малко съм подостинала, да. Да, виж, да, има малко температура. Ще може ли да бидете утре да ме видите? Да. Да, удобно ми е, да. Дочува ли? Помниш ли ни, Чурин, 92-а? А ти помниш ли, че утре съм на работа в 7? Виж какво, жена като тебе не трябва да работи. Покорям се влаче, обаче няма да го позволя. Честна дума. Искаш ли сега да видим къде да сложим клетката? А искаш ли да те ритна в приемника? Как си, бе, Величко? Горе-долу съм добре. Ма по средата нещо ичма няма. Я дай едно къркаде. Къркаденцето? Мерси. Тига, бе. Знаеш колко е дигнах? Кво става, бе? Случва ли се нещо? Какво бе? И просто не пъхам вече чушката с чушкопека. Какво? Ами не пека франзелата във фурната. Щепсела навлиза в контакта. И не си казал, не съм ти го оправил. Не бе. Мими вече не ме иска.
Че как ще искаме? Ти като не пиеш... Спокойно, Драмбозов. Ще дам една книга специално за твоя случай. Мъжа и жената интимно. Зигфрид Шнабел. Тая книга ме спаси в Камбоджа. Прочетеш ли я, нито една жена не може да ти устои. Кем ти фурната, кем ти... Чушко пеко. Добър ден. Ще мога ли да почиста пепелниците? Оня гарва не те ли плаща? А, не. То ми е хобби. Давай. Как сме, Гери? Било всичко ви е бе, доктор. Да. Дай малко на гол. Дишай сега. Не дишай. Я пак дишай. Да. Наръпъсваме на пневмонията. Не. Значи поставяме един доксициклин и три дни никакво излизане. Ама... Няма ама. Ама това са три дни, бе, доктори. Три дни. Се радви, че не е на седмица. Той си остави експантът. Гери! Ох, това момиче. Вечно ми закъснява с найема. Сега аз трябва да я подсещам. Хайде сега да се събуеш и да се обърнеш. Въй, много голямо това нещо, бе, докторе. Няма страшно, Гери. Даже няма и да го усетиш. Ау! Боли! Боли! Готово, свърши. Хайде, обувай се сега. Значи 30 лева дължиш. Да. Хайде. Кога свърши направо, не разбрах. Ето, заповядай 70 лева. Мерси. Хайде, Гери. А, добър ден. Вашето момиче е много издържливо. Браво. А, Гери, утре още един сеанс, нали? Да. Довиждане. Здрасти, Казелека. Тъкво щях да идам ти до седа, баба. Направо съм като разглобена. Дръжде! Добре, бе, Виличко. Ти... Пробва ли си с мръсни думи? Ах, ти мръсница, мръсна. Искаш ли да те нашляпам? Аз... Ми в 6 часа свършвам работа. Бегай, че съм Хремов. Разбрали си? Да. Айде. Клетка, ще ми слагат те на мене. Мене да ме подслушват. Абе аз в Камбоджа съм подслушвал. Оня, дето е подслушвал, другия, дето мене ме е подслушвал, те мене ще ме подслушват. А сега да ви видя как ще ми влезете в мозъка. Сега ще ми чуете бръмбарите, ще ми чуете. Хайде! Нека не излиза от мен, но откакто сложиха пръбната клетка, в блока започнаха да стават странни неща. Ако Дон Педро разбере за връзката ни, с теб е свършено. Химена, примката на Дон Педро няма да задуши любовта ни. Трябва да се моля.
кола за Надежда, блок 25, вход 1-2. Прието, колежки, там съм. Обичам да работя в Надежда. Ух! Какво бе, старш? Салфетка. Виж ме. Цяла ли? Цяла. Бягваш. Ако Дон Педро разбере за връзката ни... Казах ли ти? Теб е свършено. Скандалите започнаха. И що и тури балериите, бе? А? Ами, уж за проба. Иван, не разбираш, че това е краят. Ако се подчиним на волята на Дон Педро, никога няма да бъдем щастливи. Моля те, Химена. Коя е тая Химена? Остави му секата. Йола, те нашляпам, мръсница, мръсна. Пепо! Си в лоша на шампанско. Внимание! Дръшай! Внимание! Подготви се! Още една клетчица да ми турят отгоре. Клетка до клетка да стане. На здраве, на здраве! Ало, мамо, здравей. Бе, как се грижат за тебе социалните? О, и за мене много добре се грижат. Правителството много добре се грижи за мене. Правителството, казвам, много добри хора са. Да, стига ми военната пенсия. Ма всеки ден имам за луканка, за всичко. Десерти, торти, еклери. Много ме уважават. Бе, много пари са ми дали, бе. Обичам. Обичам, казвам, нашето правителство. Добри, добри хора са. Сложи още малко брашно. Я ли сложих? Малко. Величко, ти знаеш ли, че Гергана е такава? Каква? Е, от тия... От кои? Дето спят с мъже за пари. Проститутка. Сериозно? Със собствените си очи я видях. И сега, какво ще правим? Какво? Ще вдигна найема. Взима по 70 лева на сеанс. Няма да печели на наш гръб, я. Няма. Идвам. Кой е? Дръмбузова. Ох, ти ли си бе, Дръмбазова? Величко, тука ли е? Че къде ще е? Величко! О! Търсят те. Носят ти книгата. Готварската.
дето ме спаси в Камбоджа. Но не дей да готвиш сам. Жена ти да ти помага. Джамбазов, ти тикове ли имаш, бе? Абе, чувам, че майче сериала почва, а? И... Това е за Д'Артанян. Кой? За майка ти, бе. А. А това е отработено и действа без грешка. Айде, айде! Ех, старата школа си е старата школа. Махни се малко. Махни се. Абе, гледам сериала. Ай, стига с тия плетки. Е, само едни търлъчки за внуците. Лъчки. Изплете 156 чифта, то в квартала няма такава ръждаемост. Спри малко, айде, почини си малко. Спри. Виж, гледай каква страхотна екскурзия съм ти намерил. А, не. Ще си изпусна сериала. Пък и с тия проститутки, мога ли да те оставя? Абе, майко, стига, бе! Нали, само казваше, като порасна децата, ще отида на Рилския. Като порасна децата, ще отида на Рилския. Ето сега, гледай, екскурзия до Рилския манастир с включен обяд и страхотни подаръци. Само за 5,90. А, не. Много е скъпо. Не. Спокойно, бе. Величко плаща, а? Аз тук домоправител ли съм или какво съм аз тук? А, добре. А мога ли да взема и гинчето? Опа! Здравейте, бойчи! Джамбас! Кой е тази каска? Остава, бе! Да не го е страх да не го удари някоя ракия по главата. Не. Ти къде си видел гола вода да те удари в главата? Не. Каската има цел да ме предпазва от вражеско нахлуване на топлофикация тук. Иначе те влизат в мозъка и не се усещаш как започваш да плащаш парното. Аз парно не плащам. Ти не плащаш, ама ще плащаш, щом нямаш каска, ще плащаш. Той ресто не връща, ще плаща. Да, така. Я дай една чашка от моята. Да. Две. Три. Добър ден, госпожо Саркисян. Аго, как си, моята момче? Съвземате ли си, съвземате ли си? Дойдохме да вземем урната на татко. О, разбира се. Заповядайте. А, вижте, знам, че това едва ли ще ви утеши, но не съм виждал човек да гори толкова хубаво. Имаше някак... Ну, както и да е, получи се чудесна прах. Ну ще, донеси, господин Саркисян. Ами, да. Той е в склада. Ей сега. Склада? Малко е развей прах. А, къде мислите да го... О-хо! Кво е това, бе? Порнографски материали. Добре, че не съм на работа. Оу! Я! Съществуват много пози, които позволяват полово смущение. Мъжът може да се приближи странично към лежащата по гръб жена. Аз да изпия 6 мастики при Пепо, ти чакай да се обърна настрани. Тя може да е обърната с гръб към него, а той с лице към нея. Които съд е възможен и в седнало положение и стоешком. Величко, тия са на светлинни години, братко. Светлинни! Абе, всичко ми стана ясно. Само не разбрах какво е това коитус. Коитус е
Абе, светлинни години, бе, Величко. Светлинни. Мога ли да изчистя скарата? Ново хоби, а? Давай. Чини, аз съм тук, да знаеш. Да. Айде. Айде, довиждане. Ето го и неко. Ето. Чудесен е. Даже мирише на кебапчета. Тълванес много обичаше кебапчета. Ами, заповядайте. Довиждане. И ако има нещо, минавайте. Обаждайте се. Гели, и утре ти го слагам и край. Айде. Добре, чао, до утре. Добър ден. При Гергана, аз. Оф, Величко! Аз, нали, може да вляза. Какво има, бе, таксите ли събираш? Ами, то аз не съм дошъл при тебе. Като домоуправител, а като мъж. Добре. Не искам нищо специално. Само да си поговорим. Нали може? Ще си платя. Стига глупости, бе, Величко. Казвай, какво има. Ами, аз твърде много се въздържах. А според Шнабъл, въздържанието води до извръщения. Аз не исках да се стига до извръщения. Но, нали, жената не ме желае. Ще ми покажа някой, които са. Прибирай се, прежина си, Бългофрен! Тогава ми върни парите! Еми, нали си поговорихме? Мими, искаш ли да го направим като мъжът и жената за гелерето, а? Ами ти... Да не си слънчаса нещо. Не бе, мило. Просто искам да пъхна чушката в чушкопека. О, оправяй се сам. Аз в кухнята, както знаеш, не влизам. Айде бе, мило. Ама напълно изпълнимо е да бъдем щастливи в този най-интимен човешки контакт. А по контакт не искаш ли? Мими, според Шнабъл, мъжът може да призвика възбуда у жената едва тогава, когато се докосне до нея и стимулира. Мими, позволи ми да те стимулирам! Ей, момче! Чакай първо да си легнем! Ама, според Шнабъл, сношението е възможно и в седнало, и в право положение. Не го знаеш, нали? Хайде! Чакай, Мими! Мими! Ще ти покажа един нов коитус! Thank you.
ли си? Не, бе, величко, аз съм. Виж какво спечелих на Рилския. Фенерче за нощно виждане. И дъждобран само за 39,90. Е, това е. 300 страници за Куитус и нито една страница за майка ми. Приятели, скъпи съкооператори, нашия вход вече е център на мобилните комуникации. Ето лично на крака ни е дошъл господин Карайванов от изпълкома на Телекома. Айде, иди му донеси едно кафенце на господина Де. Стига с това, ман, ман, ман. Господин Карайванов е при нас, за да разбере какво мислим за клетката. Е, какво мислим? Аз съм тук сам. Да, ти забе. Как да ми забе? Штихме! Всичко си подслушва. Но колко сте на задниче, Беджамбазов. Беджамбазов? Тига глупости, бе. Аз пък съм доволна. Сина ми ме изпрати на екскурзия. Много хубаво беше. Само не разбрах какво стана с дом Педро. Тихо там, тихо там. Както виждате, като цяло, ние сме на мнение, че тази клетка е нещо много полезно за нашия блок. Да, ма откакто го сложиха това нещо, на мен постоянно ми спира душа. И после кой ще ни плаща боцкането отзад, а? Засрами се, ма! Какво бе? Човека може да е женен. Разведен. Аз пръв гласувах за. Само не мога да разбера защо клиентите ми се мирисаха на кебапчета. Сигурно има някакво обяснение. Ето кафенце. Италианско е. Италианско дърта. Нищо. Гоше! Жестоко! Жори! Ето, ето. Боже! Аз се превърнах в магнит. И това е от това. А на мене... Пък имам чувството, че ми се оголемиха гърдите. Мечтай си. Джамбазов, кажи ти нещо, бе човек. Може ли аз да кажа? Жена ми спря да си изпълнява съпружеските задължения. Тебе пък кой те пита? Чакай да аз какво общо имам с всичко това? С една дума. Тестовия период протича малко бурно, но ние сме съгласни клетката да остане за постоянно. Да, да, да. Само, че искаме повече пари. Двойно повече пари. Мисля, че е станало някакво недоразумение. Не ви ли се обадиха, че тестовата клетка ще бъде монтирана утре? Но при тия условия, по-добре да я сложим на 16-ти блок. Тук ситуацията е твърде комплицирана. Приятна вечер! Много мразя да ми се отмятат. Може ли? Ние можем да изтъпим страничните зърти! Аз съм свикнал! С кого ще плющите белотите? Това си е чиста лотария. С кого ще живееш в България? С кого ще делите етажите? На здраве! С кого ще си кажете? Панелизация, панелизация. Come on baby, this is what you need. Цивилизация, цивилизация. Верки и сръбско и кромит. Панелизация, панелизация. Много рядък европейски вид. Цивилизация, цивилизация. Тук всички сме съседи. Евалате. Тук всички сме съседи. Ало, ало. Аджанаци и бърджери. Е, сега ще ова да стъпама. Тук всички сме съседи. Не знам, аз съм оберо. Аджанаци и бърджери. Врели, кипели, всичко надживели. Блок.